отговорете Калиста. Ако ви питат за някакво бясно куче, отговорете Лорлик. Ако за някаква дете с лък, отговорете Аше. Ако е някаква с уръдие, отговорете, че е Джинкс. Това беше от мен урока. Ако е някаква мечка, дето някакво древно нещо някакво древно детенце на гърба му, това е отговорете Нуно. Така ще имате шестици по всички предмети. Чулевко, и ти го казвай. Сега гледай как ще ти изправя всичките. Зачита на начета. Ела, Рейс. Аре! На. И бахче! Как не то цели, бе? Да бам! Той е неговия приятелен мълчаливия. Е, бога на виното, гледай как ги разката. Аре! Аз изкъпих маната, той точно не го оцелих нито един път. О, те направиха фърсбурда. Бога на виното. Та, добре ли тази Джинкс, е? Вика ми. Тя нещо луда, е. Не знам. Тя зато е в лудницата. Да. Та сега се казва името. О, много съм добър с Джинкс. Буквално. Щях да направя. Ей, как не го оцелих, бе? Те, убих го. Вече косъм про. Те, но... Аз направих не фърсбулда, значи щях да го направя. Аз играя само защото Джинкс има яки атаки. И защото има много яко ult. Особено аз улта много го обичам. Къв си тя? Ксинзал? Евко, Ксинзал защо идва при мене? Бахче, как ме го взе? Нека че умря от миньони. И най-накрая хора, толшивам Ксинзал. Източвам го това. Той човека си влиза в турета само с една бейсика атака и го убива. Те е малко болен човек.
беше ми... Пак ми го взе. Три кила ми взе то. Какво? О, то е репорт. Евко, моля да кажи ми, че има начин да го репортна то. Искаш да ти кажа що? Взимаме килове, има следи. Гледай! Аз съм някакво про, той тук ма... Той бот ли е? Какво той нещо? Той животно е. Има то с 3 кила, аз имам на един, защото ми ги взима, той друго не знае. Умрях. Защото се изнервих. И напишете, че Токсин Зал е циганин. Ако сте някакъв циганин сте педал, само от мене да го кажа. Ма пак да сте живи и здрави. Да умрете в кош. От нас беше той.